Радвам се да кажа добре дошъл в студиото на медийна група Добро Джа на народния певец Петър Петров. Повода да го поканим в студиото е албумът, който от дълго време се очакваше да стане факт. Ето, че това се случи съвсем пресен. От петък разбираме, че е готов музикалният продукт, над който сте работили близо 3 години. Точно така. Значи, за всички слушатели, добър ден. Както казахте вие, казвам се Петър Петров, нали? И преди време съм идвал при вас, бях гост, представих част от песните си, който в момента албумът ми се е озаглавен, казва се с песните на Доброжа, които много се радвам, че съм доброжанец и искам да подчертая, че съм израснал в едно хубаво доброжанско село, Нова Камена, която едната от песните ми е дадена от тях, автентична, която се казва Добриганка дума. Искам да им благодаря. Самия ми албум е от 15 произведения, които са съпровод оркестъра Соколи. Оркестър Соколи и аранжимент оркестър Соколи, текст и обработка Калинка Вълчева, която също искам да й благодаря. За грижите и уроците и ето плодът, който е в момента, нали, диска, който излезе сега наскоро в петък и реших първо при вас да го представя, защото все пак съм си доброжанец и така. Казахме 15 песни са включени в албума. Споменахме Калинка Вълчева, тя е ваша учителка. А има ли нейни песни включени в албума? Да, има част от нейните песни, които са ми дадени аз да ги изпълнявам, нали? За което също и благодаря. И така, другите ми песни са автентични, изворни и така. Този албум е насочен само към Добруджа. Добруджа. Типично добруджански песни. Всичко. А това ли е музиката, която изпълнявате основно? Основно това е, да. Следващите ми, нали, проекти, които ще бъдат към втория албум Живот и здраве, ще има и тракийско. Ще или иначе, защото Тракия и Добруджа, ние се доближаваме. И ясно. Споменахме, че дълго време сте работили над албума. Предполагам, че част от песните вече много любители на фолклора са имали възможност да ги чуят. Да ги чуят, да. Имам, значи, многократно пъти съм участвал в телевизия СКАТ, от българско по-българско. Имам реализирани клипове в телевизия Sunrise, Тянков TV, FemFolk. Даже и Алфа ТВ, даже и моите песни звучат и в радио Добруджа. А каква е оценката? Предполагам, че ваши колеги със сигурност са имали възможността и те да чуят песните, които сте записали? Ами, оценката е, за мен е добра. Аз не очаквах, че ще има толкова голям интерес. Нали, наскоро аз публикувах в моята Facebook страница. Искам да благодаря на всички почитатели, които са ме поздравили. Да бъдат живи и здрави и ще очакват още много-много хубави неща, хубави проекти и така. Защо толкова дълго време отне реализирането на този всичко, продукт? Ами толкова дълго време от нея, всичко е свързано с пари. Всичко е свързано с пари. Нали, има и спонсори, които благодарение на спонсорите си, нали, те предупредиха преди да дойда, нали, да ми казвам кои са. Нали. Аз им благодаря. Искам да благодаря и на мои колеги, които са зад мен. Примерно да благодаря на оркестър Златна Арфа, на народната певица Ганка Тодорова. Искам да благодаря на художествен ръководител Добрин Тодоров. Да благодаря на художествен ръководител към народно читалище Васил Левски, село Нова Камена, Маринела Димитрова. Да благодаря и на Калинка Паскова. Те са посочени в диска ми, като имат посочени рецензии към мен, към група за автентичен фолклор, която е ръководител, което от 2 години, нали, носят името на нашата голяма Калинка Вълчева. И също така те имат и много хубав един клип, който, нали, ще ви го предоставя днес, който се казва Рада на мама думаше, автентичен. Много хубав песен и нали, държа да я слушат нашите добруджанци. Разбираме, че вече има заснети клипове към част от песните, да. А иначе къде изпълнявате песните? Предполагам, имате
имаме участие, да, участие имаме. Наскоро бяхме в Бургас, сега ми предстои едно участие в Карнобат, пак с нашата голяма Калинка Вълчева. С нея, нали, доста така имаме участие в мероприятия, което и благодаря. И така. Поддържате се? Поддържаме се, разбира се, доброжанци сме и трябва да се поддържаме. А добре, накрая все пак да кажем за песните от нашите слушатели, които искат да се здобият с въпросния диск. Едва ли ще има достатъчно само да гледат клиповете по телевизията, как могат да... Значи могат да се здобият, значи за добре все още, нали, може чрез моята страница Facebook, Петър Катерина Петрови, да се свързва с мен все още за добре, че пък инак ще се разпространява от Санрайз Маринов. Ще се разпространява самия диск и още преговори ще имаме с някои други медийни телевизии, така. Но за момента все още го няма на пазара. Добре, ще така, че да се обръщат към вас. Да, да. Добре, ами да пожелаем бъдещи творчески успехи и наистина самият албум да има голяма слушаемост, което предполагам ще се случи. Дай Боже, благодаря.